Ето го и снежният човек на Вико. Горе-долу му е наборче. В момента се опитваме да моделира устата и очите. Нямаме камъчета, за съжаление. Горе-долу някакъв от филма на ужасите се получава. Я да видим. Да. Хубав сняг, прекрасен за правене на снежни човеци. Вижте колко е голям снежният човек. Ето така, да придобиете по-ясна представа. Колкото Виктори. Можеше и още по-голям, мама. Вече измръзнахме и е време да си отиваме. Добре, Вики, ще кажеш ли чао? Хайде, я да видим какво си направи последно. Чакай. Стига го прави. Добре. Ще го събориш, накрая ще го щупиш. Стига. Хайде, стига. Готово. Наследето, добре. Хайде. Да, страхотен е. Не го остави го, не го пипай. Хайде. Хайде, не го пипай. Няма да го разваляш. Не. Казах не.